Ретро-вълната при Рено сякаш не спира. След R5 французите ще представят още тази година R4, а Twingo също получава наследник в лицето на електромобил специално за града. Облите форми, характеризиращи още първото издание на Twingo, твърде вероятно ще бъдат пренесени в четвъртото поколение на модела. Особено иконични при това вероятно ще се окажат полукръглите фарове, които придават на автомобила специфичния му чар. За разлика от показаната от Рено студия, те вероятно няма да са тънки LED елементи, а по-скоро конвенционални светлини, обгръщащи основните фарове. Друга специфична характеристика са трите отвора върху предния капак, които отличават визията на Twingo. Като дизайнерски детайл, те вероятно ще продължат да бъдат използвани и в бъдеще. Подобно на R5, вероятно ще служат като индикатор за наличния заряд. По отношение на техниката си заслужава да направим справка при конкуренцията. За истинско адекватно представяне в техническите данни на Twingo срещу позицията пробег би трябвало да пише поне 200 км. Възможно е също версия с още по-голям пробег, но вследствие на компактните габарити Twingo все пак е ограничен по отношение на капацитета на акумулаторната батерия. Като компактен градски автомобил, следващата генерация на Twingo ще бъде позиционирана непосредствено под R5, факт, който би следвало да се отрази при плащането на касата. В момента R5 в Германия все още стартира от 32 900 евро, но на по-късен етап се очаква базова версия за около 25 000 евро. По отношение на Twingo това би означавало, че ценоразписът при дилърите ще започва от под 20 000 евро. Но сега споделете какво мислите вие. Как ви се струва нашата прогноза за бъдещето поколение на Twingo? Ще се радваме да прочетем в коментарите, а освен това, както винаги, ще се радваме, ако ни оставите лайк и се абонирате за канала ни.